Ще бъда връчена на специалната награда за принос към правата и благосъстоянието на децата в България. Каня на сцената Георги Богданов, изпълнителен директор на Национална мрежа за децата, да връчи наградата. Дадахме децата на България като виш приоритет. Свършихме много заедно. Надградихме инициативи смислени и важни. Българската Коледа, която кара стотици хиляди българи, богати и бедни от всички краища на страната, да подадат ръка заедно в помощ на най-малките и най-нуждаещите се от подкрепа. Инициативата подкрепи една мечта, в която всички заедно помагаме на тези деца, които са в най-тежка и трудна ситуация. Инициативи като месец на консултациите, инициативи като визия за България, всичко, което дава възможност на държавния глава да постави правата на детето, бъдещето на децата на България в центъра на събитията в държавата. Особено се гордея с това, че днес България е председател на Комитета на министрите на Съвета на Европа. Като председател на Комитета на министрите, ние имахме право да избираме приоритети, да задаваме и да залагаме приоритети на държавите членки на Съвета на Европа. 47 държави, 810 милиона европейци. България е председател. Зададахме приоритета за правата на детето. Вие сте символ на такава институция. Аз мога от тук, от тази висока трибуна, да окоръжа всички държавни институции да работят с мрежата с децата. Защото вие сте не просто само доверен и отговорен партньор по пътя на правилните, модерни и смислени политики за децата. Но и вие сте тези, които проверяват, тези, които контролират, тези, които знаят какво и знаят как, и тези, които са сложили сърцето си и душата си в това, българската държавност да покаже своето отношение към най-малките, най-чувствителните и най-важните децата на България.